Здравейте, хора, аз съм Гияз Дакова. Аз съм Деница Коева. Да, като я знаете. Много добре. Ние знаете. В този епизод ще снимам предизвикателство до 7 минути да ми напише или да ми спее някаква песен и аз. Но що се рисува нам нищо? На листа. Да, трябва да напишем. Аз те предизвикам да ми напишеш името до 7 секунди. Чакай, нали? Първо чак да се върти. Да, сега. Без да брич. С затворени очи. Да, аре пиши. Стой! Стоп! Оле, колко ме е лошо. Да, хора, вижте. Това е написала. Ген. Сега, аз. Предизвиквам те. Не. Има и да ми изпееш някаква песен. Добре. Някоя хубава. Да. В какво? Коя песен да ти изпея? Избирай си, аз не знам. Имам това чудо, което много ми помага винаги. Тел, motherfucker. Motherfucker на мама ти. Емануел. Мани се! Айде ти и тия като теб. Днес без теб съм и на кеф съм. Гледай. Любовта е скъпо нещо, грешката е моя, че я на теб се в ефтините хора като тебе, като тебе, болите се оправиш, видите това, оправи всичките парцали на вода, да плюиме. Спри се! Айде плюиме! Айде ти и тия като теб, всичките парцали като теб. Стоп! Ти се прецака, пак марикил. Това ма на тебе. Малак. Аре да, аз трябва да напиша името. Да. 7 минути. Почва да се въртиш. Чакай, дай, бра. Силно. Аз не виждам нищо. Дени! Аз не се казвам Дени, казвам Съденица. Не ми пука, Дени се казва. Добре. Брои се на точка, хора, давам му една точка. А ти на мен даваш ли ме? Да. 1 на 1. Чакай да си го напишем 1. Напиши Г, 1 и Д, 1. Няма, нищо така. Друго. Да ми спееш песничка сега. Ред да ми спееш песничка. Да, спомням да гледам коя. Ако имаш някакви хубави. Изпей ми Калифорния. На Емануел е цветулата глава. Почваме. Калифорния. Седи каза много. Край. Няма да ти дам точка. И аз. Ама аз не съм започнала още. Добре, друго. Пишачето. Искам да ми донесеш най-хубавата шапка. Хубавата ми шапка, другата стара. За 7 минути. Стоп! Извай, стоп! Това не се намери. Къде са шапките? Изобщо не знам къде са му шапките. Той ме накарва да взема шапките. Аз ти казвам защо. Да, хора, трябва да избира най-хубавата шапка, нали? Да. 5. Край! Иди тук. Отвори вратата. Beat, motherfucker. Аз съм много готина. Браво на гената, дето ми дали. Що се направи? Добре. Мани. Виж, коя е шапка. На кой е шапка? Хора до кинефа.
По-късно. Да. И да, хора, това е всичко от мен. Надявам се да ви е харесал. Дайте лайк нагоре. Абонирайте за мене. И искам 500 абоната. Моля ви, и аз ще се абонирам за вас. И чао! Чао!